които, извинявайте, просто от ФБР. Разбирам, професор. Едно само това да не затрудни. Само? Да. Hello, and plus my name, how the class is to say it in my head, that's real. And I got proposed on the kind of change that saw my in a kind of but honey, all out of my kind of but send up a lot of harm. When again, you are on along. But just a streak and a half a sprung. Yes? Питат, искате ли, понеже ще се носят някакви дюнери, искате ли да донесете за вас някаква храна? Да, само че без млечния сос, ако... Ето просто на хана, пък изъж ханчан, ми удача, ни гриха на милка на лава, просто помня кисла и каква спреца, тъпе на сан, мая хана я ларен. Искате ли някакъв сутиен, просто в... защото виждат... Без презрамки, без презрамки. Просто орген на хана спреца, ни гриха на лава, чай, и орген на лава, бърш пърк, и хеса си, и на фрай, мая, не да се спред на лава. Девствена ли сте? Порбане, така да бъде на флан, и охана просто чан. Ще изпратя човек, който ще се погрижи. Окей, бай-бай. Хвата просто на майн. Thank you.